хубаво, намажулкай го. Ама, май да ни пръстиш хляба. Точно за фон на халипчета. А пижамата? Може. Спри го. Ама, тук да се вижда вътре какво прави. Трябва да няма свободно място, Калина. Добре. Всичкото ли да се вижда? Не. Не. Яйцата. Само ръцете. А защо не може тебе и ръцете? Добре. Браво. Слагат се на хартия да ни мазниш, бе, Калина. Значи си едно, не си гледала аз как го правя. Тата ще се чува звук. Толкова, идеално. Вижда се само купата. Само купата да се вижда. Отгоре слагай, гледай, на тази страна. А да се вижда ли това, дето Да. пада? Да. За и другите хора. Само доматите ли да се виждат? Да. А хляба? Може. Вижда се и ножа. Да, и ножа трябва да се вижда. Калина, прибери си, че Извали ти казах този блокан. Чак, реж. Дай. Спри, Мишо. Мишо, матите. Спри. Спри. Давай. Ами аз снимам. Добре. Спри. Спри го. Това може да занесем в дамчето да отидем. Да спра ли? Да. Тати ще ме научиш ли аз да стана готова? Мишчи, за раницата отивай да видиш какво ми е.